Знаете ли, че по време на това видео около 8 до 10 милиона от клетките ви ще умрат и ще се образуват нови? Толкова мощен е нашият метаболизъм. Клетките изграждат основата на живота. Те произвеждат цялата ни енергия. Те произвеждат всички вещества в тялото. Изобщо всички жизнени функции са свързани с клетките и с тяхното снабдяване с вещества и с техния метаболизъм. През кръвоносната система хранителните вещества достигат до клетките. Между капилярите и клетките, хранителните вещества преминават през така нареченото основно вещество. Това е междуклетъчното пространство. Основното вещество се характеризира с редица признаци, много важен сред които е pH-стойността. Хранене предимно с храни с киселинен потенциал, т.е. богато на месо, риба, млечни продукти или зърнени храни и бедно на растения, които са с алкален потенциал, води до свръхкиселинност на основното вещество, до отлагане на шлаки и по този начин води до възпрепятстване на метаболизма, защото хранителните вещества вече не могат толкова добре да достигнат от кръвта до клетките. Същевременно от това страда и способността за изхвърляне на непотребните вещества, което затруднява метаболизма. Тук също са важни растения. Растенията, освен много други неща, които споменавам в другите видеа, доставят и алкален потенциал, който може отлично да бъде подпомогнат с алкални минерали. Растение, за което се смята, че действа особено добре на основното вещество, е алоe вера. То почиства основното вещество и така освобождава пътя, за да могат хранителните вещества от кръвта да достигнат по-добре до клетките и също така крайните продукти от метаболизма да бъдат отведени в кръвта. От това полза имат клетките, както и целият организъм.